Здравейте, мечки! Аз съм Бери и днес ще играем един минигейм, казва се Литра. И тук има глава на дракон. Да, днес ще играем минигейм с Бери Да. Center Sailing Minigейм. Да. И аз мисля супер, защото аз. Дай. What the fuck, това нещо не работи. Нещо, това не успях. Не, умирам! О май гад! Да! Аз ще ви гледам. Минах и изите и после отидох на другото. Аз вижте до къде съм. Кой са всичките елитри? Кой са всички елитри? Аз не съм. Самия. What the fuck, защо тук има? Чакайте! Ей, имам съвет, направете го на двете. Кой взе всичките елитри? Не знам. Умря. Аре, кой ги взе? Не знам, сериозно ли ги няма? Да. Не съм... Аз умрях си, изгубих елитрата. Бърва. И what the fuck съм аз? А не, аз съм някъде другаде, хора. Аз съм на жълти рингове. Аха, ето ги елитрите. Аз защо съм на жълти рингове? А ти има каква мастер ли играеш? Добре, хора, ще спрем клипа за малко. Да. И хора, върнахме се. Опитих се да отворя честа. Аз не мога да го отворя. Ох, ама как да пия, аз опитам да го отворя. Лесно, на моята почна да се. Хора, върнах се. Ага. Аз ще летим. Пак за малко ще да го мина съвсем за малко. Аз съм провал. Олде, ай! Subscribe to my Аз съм channel! най-зле на това, не знам защо. Та не мислиш, че другите не сме зле. Ау! Ох! Лети, идиот. Типски. Ооо! Добре, вече го минавам, защото ми писна истина. Айде. Ще направя на втори пърсън и ще го минавам. Чао. Аз мислех, че не умрях, когато паднах с крила. Готови ли сте да го мина? А ти сериозно? Аз малко читнах, тъй че умирам. Аз малко читнах, защото не минах през тях. Просто минах през тях. Да, знам, сори. Мен не е честно, ако мина първото, после не мога да мина второто. Ето, виждаш как се удряш. Да, знам, това е тъпо. Много тъпо Това е трудно. Уж е very easy. Да, то very easy за него, който го е създал. И ти нямаше литра. Аз? О, да. Те ще го мина! За малко ще да го мине, хора. Това е тази мишена, вижте! Вау! Как беше тази мишена? Ти в нея трябва да бъдеш нея. Моля. Моля. Ау. Сори, извинявай. Аз съм на F3 и не мога да отворя често и много ми бъдна. За малко ще го мина, съвсем за малко. Давай. Fuck you! Аз скачам леко нагоре. Ай, бе, аз не са литрови. Бях се качила лекичко нагоре. Да, се ударих първото и второто. Аз летих. Аз го минах! Не! Сега съм ти читна! Не съм читнал, какво говориш? Фиги трънкаш. И аз стигнах пред тебе. Фиги трънкаш, аз се читвам. Ни трябва да правим спаунпойта. Как ще направим спаунпойта? Приземих се на едно оранжево, близо до финала и умрях. Бих искала да разбирам как се чувстваш, но не разбирам, защото не съм стигнала толкова далеч. Аз първите зелените не мога да мина. Аз стигнах до Трябва да минеш пред под. Аз не мога трябва да минеш. Не се опитвай да минеш на това под това. Виж мене, виж ми екрана. Виж. Аз, нали? Вижте аз къде стигнах, фак! Вижте аз къде стигнах! Вижте ме мен аз къде стигнах, фак! Ето, минавам през subscribe, минавам... Така има кокошка. Пак минавам тука. Вече кокошка. Че се отива. Ма сега да съм ти какво правиш? Не знам, нещо... О! Сега се направи така, ти трябва да ги минеш. Гледайте професионалисти как прави. Винаги... Добре, това беше наистина много излагация. О, Кифт, аз виждам Кифт. Чао, Кифт. Умрях преди тебе. Yes. Не, сигурно. Почвам. Гледайте ме. Гледайте колко съм велик на тази игра. Гледайте колко съм велик. Дай ти винаги си най-великия. Да ще го се просто гледай колко съм добър.
Няма да спежим нищо. Fuck yeah. О, това е най-добрия ми рекорд. Ето там да се удари в това нещо. Не знам, и аз правя като Сентърсън, е така ги минам някакво. Това не е честно, не са честно. Ау! Аз съм начал да го мина, докато вие... Минавай като нас. Минавай като нас. Аз съм вече читна. Лага ми се един мап на Значи вече си читер, значи вече си Да, читер. знам, аз съм читер. Какво мислиш? Фак! Аз как оцелях? Ау! Уоу, какво е това? Какво е това? Не знам, но аз го минах! Не знам, но аз го минах! Трябваше да се приземиш на айрона. Да се приземиш на айрона, но после оттам тръгнеш надолу през обръча, който е надолу. Знам си летя. Аре бе! Разглежда мапа. Маре, много... Аз трябва да се сложа спам под когато... Аре бе, къде изчезна? Аз малко правя. Скок! Опа! Аз се прецаках, фак. Ние сме читери. Не, аз съм читер, аз искам да стигна до там и после... Да го отбатим. О! Внимавай! Фак, това е много трудно. Мисля, че ще бъде някакво супер лесно, но е супер трудно. He is actually killing me. I'm getting out. I'm rage quitting. I don't know what. Чупих си глава. I cannot do this. I'll take it then. Не! Аз стоих на второто. А не! One more time, but if I don't make this freaking fucking... Не, стига хора, моля. I will left. Cannot take any Само ще си играя тази игра. Wait, what? Peg limit for building is 156. Хард? One more try. Look! Sorry, Matata. Sorry. I'm sorry. Are we gonna speak English or? Well, no. Must We be. weren't supposed to. Fuck that fucking shit! Я съм But пустил. I'm sorry, but you got Subscribe! your destination. Bye. Sorry, Barry. I cannot take it anymore. It just. Fuck. Надолу! I don't like it. And they bet Аз съм you don't про. like it too. Аз ще плача. What should I do? I'm recording. Dance! Dance like crazy! Dance! Change your clothes in front of them and dance! No! I can't. No! Don't confirm. No! No! I hate this game. No! Ah! You're going to be a girl Guys, today! gift. Keep it trying to confirm a different skin. I don't skin like. Oh! What? And his phone is dead! I'm fun. I'm going to change No. your skin in a girl. No. You look ugly with the skirt, so I'm going to change it. No. Oh my god, I have an idea!